Добър ден, уважаеми дами и господа. На 29 април, понеделник, часът е 18. Излъчваме предаването Европейска Варна, съвместна продукция на телевизия Черноморе и Общински съвет Варна. Знаете, днес се проведе 17-то заседание на местния парламент. Изключително емоционално и пъстро заседание. Отново с подкрепата и присъствието на много граждански структури, хора, които дойдоха да изкажат мнението си, а това е възможно благодарение на промените в правилника за работа на местния парламент. Знаете също, че това предаване разглежда единствено и само работата на Общинския съвет и не допускаме то да се превръща в платформа за предизборна реклама. За тази цел си има хроники. Разглеждаме приоритетно, единствено и само решенията, предложенията, мненията и коментарите на съветниците, членове на местния парламент тук във Варна. Градът ни вече е с нов временно изпълняващ длъжността кмет. Това е архитект Димитър Николов. Това се случи след днешното заседание. 26 гласа за, 0 въздържали се и 3 против. Това е последната новина от деня. Ако сте били на работа и ако не сте имали възможност да проследите и прякото предаване по телевизия Черноморе от кулоарите на зала пленарна. Днес гостите са двама. В първата част Павел Христов, общински съветник, втори мандат. Във втората Станислав Темелков, също общински съветник, по две различни теми, въпреки че няма как да не започнем и при двамата с новината на деня. Така че започваме. Павел Христов, общински съветник, втори мандат, този от след 2011. В момента той е председател на Постоянна комисия младежки дейности и спорта. Предишният беше председател на комисия социални дейности и жилищна политика. Здравейте и добре дошъл. Здравейте на вас и на вашите зрители. Господин Христов, да започнем от това, което се случи днес в зала пленарна, смяната на доцент Бозов с архитект Николов. И вие, и аз, и всички присъстващи и гледащи чухме, гражданите в зала поискаха мотиви за поисканата смяна. Какви са мотивите? Днес действително се проведе едно бурно заседание на Общински съвет при изключително висок обществен интерес. Имаше представляващи на много граждански формации, протестиращи, граждани, служители, естествено общинските съветници. По-голямата част от нас бяхме. Като най-дискутираната тема е естествено подмяната на временно изпълняващия длъжността кмет, доцент Христо Бозов. Днес бе гласувано да не изпълнява повече тези правомощия и те бяха гласувани на архитект Димитър Николов. Като мотиви, тук може да се търсят много причини. Аз ще кажа, ще се фокусирам върху една основна. Всички групи, които го подкрепиха и очакваха по-бързи, по-решителни действия по отношение на ускоряване административните процеси, ускоряване решаването на определени проблеми, които са пряко в правомощията на администрацията. Естествено, и оправдаване на подкрепата, която беше гласувана, така че тези очаквания, всяка една от групите, която днес гласува, изрази становище, че те не са оправдани и се предпочита да се премине към тази стъпка, а именно смяна на временно изпълняващия длъжността кмет на община Варна. Като в дълбочина мотивите, естествено, това ще стане в детайли ясно и на пресконференция, която сме свикали по този повод, където ще бъдат изнесени в повече детайли и естествено. Да, ясно, че политическата ви сила ще има обединяване и ще каже мотивите си. Въпросът ми беше лично към вас, като гласуващ за вашето лично мнение. Защо гласувате за, тъй като и хората потърсиха така мотивите в зала, в пленарна не бяха посочени? В личен план мога да говоря много, но предполагам тук темата повече вълнува от обществена гледна точка, не толкова отлична, така че нека да се фокусираме върху общественото измерение в момента.
Добре, за да не сме еднопосочни, нека видим и позицията на доцент Бозов, след като разбра, че му се иска оставката и ето не оставка, всъщност гласува се да бъде сменен, тъй като временно изпълняващите длъжността по ЗМСМА се назначават и им се отнемат правомощия от Общинския съвет. Приема се, че те са номинант на общественото мнение. Та, след като стана ясно за въпросната декларация, под която се бяха подписали 33 общински съветници, че ще бъде сменен доцент Бозов, той взе думата, каза си мнението. Вижте сега и неговата позиция. Граждани, позволете ми и аз да взема думата в този знаменателен ден. Велики понеделник. Да не забравяме, че сме в Страстната седмица. И в Страстната седмица повече трябва да се молим, отколкото да даваме израз на това, което ни вълнува. Какво ми прави впечатление напоследък? И защо ми се иска оставката? Защо е тази подписка на Цветница? Знаете, че в понеделник Христос влиза в храма и вижда търговците вътре. На тържището и търгуват. Виждам, че не всички ме гледат и право в очите. Както аз възгледам. И то 3-4 от вас, не всички. Другите хора, които са разписали, освен 3-4, според мен са разписали от партийна дисциплина и аз не ги обвинявам за нищо. Но инициаторите, с тях си казахме много неща през седмицата. Видях, че през последната седмица се опитваха да ми окажат натиск в една или друга посока. Но видяха, че това, което се опитват, няма как да стане. Затова очудвам се, че 2 седмици преди изборите искат да ме сменят с човек, който ще бъде политически пристрастен. Знаете, че аз поех този ангажимент именно защото исках изборите да се проведат честно, справедливо, в града да има ред и общественият ред в града е много по-добър, отколкото преди 1 месец. Не го забравяйте това. Инфраструктурните проекти, които трябваше да се направят, Владислав се завърши какъвто и да е бил, по какъвто и аз няма да взема отношение по това дали е в проекта или не, защото не съм в темата от тогава, но Владислав се завърши 1 месец пресрочно. Вчера вече е пуснат. А трябваше да пуснат в края на май. И това е благодарение на хората, които са тук и няма да търпя да ги обиждате. Защото точно господин Караденчев ходеше всеки ден да наблюдава какво се случва на Владислав, докато вие се занимавахте с други работи. И не ви прави чест с този човек да се отнасяте по този начин. Да му искате оставката и след това да идвате при мене в кабинета, все едно нищо не е станало. Това ли е мъжкото поведение? Аз така ли съм съдържал с вас? Затова имайте на предвид, че това, с което аз се захванах, за 1 месец се случи. И инфраструктурните проекти се придвижват, и реда в града е по-добър, и ще се отида с чисто сърце, с дигната глава. Но това, което каза господин Данов, знаете, че бях обещал да не се кандидатирам. Сега, благодарение на вашите действия, ме карате в тази насока. Ако хората кажат, отивам на тази стъпка. Господин Христов, ще направите ли коментар от това, което чухме? Ако желаете, разбира се, вие имахте възможност да го направите в зала, така че... Аз пак казвам, събитията днеска бяха изключително динамични. Сесията беше тежка, при голям обществен интерес. В
ще си позволя в личен план все пак да кажа нещо. Не мога да отрека, доцент Христо Бозов е един наистина достоен човек с много качества и не мога да го скрия това нещо. Няма как да му го отречем и днес той постъпи. Как да кажа, тръгна си с доблест, за което чест му прави. Естествено, бяха изречени някои обвинения под формата на въпроси и други неща, но тях бихме могли да ги коментираме тогава, когато навлеземе в конкретика, а не така в публичното пространство. Това, което следва, естествено, ще разберем сега реакциите какви ще бъдат. Добре. Господин Христов, в качеството ви на председател на Постоянна комисия младежки дейности и спорт, градът ни е конкурент с кои градове за младежка европейска столица? Градът ни за пореден път е на един от последните етапи в класацията, заедно с други градове европейски. Това, което предстои, е вече да преминем окончателно процедурата, да се подадат документи, да се оформи така нареченото предаване на конкретната младежка столица към следващата. Това са едни формалности, които ще разберем в последствие отново как сме се класирали. Този път това, което сме се извадили като изводи, ще ни е необходимо малко по-голяма подкрепа. Нека коментираме малко процедурно, защото предния път не достигна в действителност много малко, за да бъдем първенци. И този път се надяваме това нещо да успеем да го постигнем. Проведахме и разговори с представители на младежки организации, които участват активно в подготовката на документацията на община Варна за въпросната кандидатура, както и с представители на дирекция младежки дейности. В това число и аз лично поех ангажимент да проведа разговор с нашите европейски депутати, да обсъдя с тях какво бихме могли да направим и в Брюксел, съответно естествено с тяхна подкрепа и какво още можем да търсим като съдействие от тяхна страна. За хората, които не са наясно какво е всъщност преимуществото за това да сме младежка европейска столица и накратко без терминология, какво всъщност означава това? Това е една относително нова инициатива. Тя сама по себе си, преки финансови ползи за общината, няма да донесе, но дава едно преимущество при оформянето и финансирането на проекти, свързани с младежките дейности, което в община като Варна е изключително важно, тъй като имаме много млади хора, които ще им се създадат повече условия за контакти, и то не само национални, а тук говорим вече в международен план, повишавайки престижа на Варна като град, който има добри традиции в работата с младите хора. Това ще създаде повече условия, ще предизвика по-голям интерес и пак казвам като вторичен фактор, биха могли да се търсят и преимущества при кандидатстване за определени проекти и може да се търси там реализация. Определена, а какво е участието сферите на гражданския сектор и на... Изключително активен, трябва да ви кажа. Младежките организации, които участват в тази работа, от тях тръгва всъщност инициативата. Много е редно да споменем техния принос. Когато преди 2 години започва да се говори за младежка столица на Европа, този разговор тръгва от младежките неправителствени организации. Той не тръгва от администрацията, не тръгва от общинския съвет. Той е иницииран от младите хора във Варна, които за щастие срещат и подкрепа в лицето на някои от експертите в общината, така и от наша страна като общински съветници. Също сме гарантирали своята подкрепа и сме декларирали готовност всякакви проблеми, които срещат по пътя си, да им помагаме да ги решаваме. Така че много неща могат да се случат за Варна и това ще бъде една изключително добра реклама, която вече последствие би могла да допринесе и за конкретни резултати. А кога ще стане резултати ясно дали така имаме един реален шанс? И кога ако се правилно осъществява избора? Ако правилно си спомням графиците как вървят, мисля, че във втората половина, някак около зимния период на тази година, би трябвало да е ясно. Но пак казвам, не съм конкретен в графика в момента, защото просто тематиките последните седмици бяха различни и това някак се остана малко по-встрани, но не забравено. Но естествено акцентите бяха други предвид и днескашната сесия. Така че тази година би трябвало да бъде ясно какво се случва, но запазвам си правото да конкретизирам отговора. При преценката дали един град е достоен за младежка европейска столица, вземат ли се критериите на нивата на спортните бази, например? Фестивалите, концертните участия? Фестивали, концерти и такива неща, които са с младежка насоченост, естествено влизат. Спортната тематика не е толкова определяща в случая, но естествено и важна, тъй като изключително много младежки клубове имат, се представят и като спортни клубове, развиват алтернативни спортни
дейности, като извън рамките, естествено, на олимпийските спортове и на масовите спортове, развиват улично изкуство, развиват различни форми на атракционни действия, различни форми на социализация, различни форми на алтернативно обучение, така че да, тези неща влизат. Лято 2013-та подготвя се и една добра база около басейн Приморски, така в пълна готовност да посрещнем летния сезон. Да, басейн Приморски. В момента се изгражда покрития басейн, да се разшири комплекса. Това е една тема, която от дълго време е дискутирана. Недостига на плувни басейни във Варна. Естествено, покрай спортните бази имаме и редица други дебати, които текат и с спортните клубове, и с представители на гражданското общество, тъй като има една конкуренция в момента между клубовете, между гражданите. Има един спор, кой трябва да ползва, кой не трябва да ползва. Така че там трябва много сериозно да се ревизират и наредбите, и критериите, по които се случват нещата, защото напоследък все по-често витае мнението, че нещата не се случват по правилния начин. Тоест не всички, които имат основания да ползват клубовете са там и ги, спортната база са там и я ползват. Редица подобрения направихме, разбира се, в нормативната уредба, с която разпределяме и финансирането, и базата за високо майсторство. Но още трябва да се работи много, да достигнем едно справедливо състояние, в което жалбите, да кажем, или поне недоволните да бъдат сведени до минимум, за да има възможност както гражданите, така и клубовете свободно да практикуват спорта, който искат. Как върви дейността на комисията, на която сте председател този мандат и изпълнението на бюджета по вашето перо? Към този момент проблеми в рамките на комисията няма. Имахме сътресение по отношение на средствата, които отделяме за финансово подпомагане на спортните клубове, тъй като на един етап се оказа, че средствата все още не бяха осигурени, но след активно съдействие на групата общински съветници на нашата политическа сила, този проблем беше частично решен. Половината сума беше преведена вече на клубовете, тъй като някои бяха реално изправени пред риска да не могат да си покрият разходи за участие в състезания или да си покрият други разходи, които генерират по време на тренировъчния процес. Така че това беше най-сериозният проблем, с който се сблъскахме тази година, но на този етап мисля, че го решихме. Естествено, едва ли всичко ще бъде помети масло през цялата година, но... Финансирането по бюджета? Финансирането с изключение на това, което споменах като пример, до момента нямаме други проблеми. Добре, господин Христов, благодаря ви за участието. Пожелавам ви успех. Благодаря. Седмичното предаване Европейска Варна стартира през януари 2012 година и се излъчва всеки понеделник. Поставя във фокуса си теми от работата на Общинския съвет и решенията му. Отразява работата на временните и постоянни комисии, проектите и обществените обсъждания. Европейска Варна представя детайлно работата по интегрирания градски транспорт, интегрирания план за градско развитие, отчетите и приемането на годишните бюджети, платформа е за обществените нагласи по основните теми от деня. Продължаваме втората част с Станислав Темелков, общински съветник, първи мандат и председател на комисия Обществен ред и сигурност. Здравейте и добре дошъл. Здравейте, благодаря. Господин Темелков, вашето отношение към смяната на доцент Бозов с архитект Димитър Николов? Бих започнал с това, че доцент Бозов е един доста ерудиран човек, който е добър администратор и в своята практика до сега като заместник кмет и като изпълняващ длъжността кмет показа доста воля за промени, които той така или иначе направи. Въпросът е, че трябва да има и приемственост между нещата, които са били поставени като задачи. В този аспект, може би, не се постигна достатъчно разбирателство между администрацията и Общинския съвет. В тази връзка се получиха и разминавания в доста от разговорите с администрацията и може би това доведе до самото искане на оставка на изпълняващия длъжността. За мен той е един човек, който, когато е имал нужда, винаги е се отзовал на проблемите, които касаели обществения ред, така и другите, които сме коментирали. Проблемите във вашата област не са никак малко.
Като започнем от дори изказването днеска на Маргарита Атанасова и проверките в приюта за безстопанствени животни. Доколкото разбираме, тя и още един член на правозащитни организации са назначени за проверки в приюта. Толкова много проблеми ли има в този приют, така както представят нещата природозащитниците? Вашите наблюдения какви са? Много е важно да не решаваме следствието от проблема. Проблема като цяло е с домашните любимци в целия град. Ние сме хванали точно темата, която е безстопанствени кучета. Въпросът е, че трябва да има цялостна визия върху решаването на проблема с домашните любимци, както и по обществения ред. В тази връзка проверката, която е извършена, е хубаво да бъде дадена гласност и да се види, ако има наистина извършени нарушения в приюта, те да бъдат обявени и да има последствия за хората, извършили нарушенията. Но не може и да се обвинява в смисъл такъв, че няма начин да нещо, което не е доказано, да бъде изнесено в медиите и да бъде дарено на обществено достояние. Необходимо е да има критичност към работата на хората, но е необходимо и доказателства за извършените нарушения, които са направени горе. Вие съгласен ли сте, присъединявате ли се към лансираната идея приюта в Каменар да бъде затворен тотално, да бъде обезпаразитен, дезинфекциран и отново да започне работата там? Идеята е, че трябва да се гледа цялостно на всички проблеми. Не може да се, ако се затвори приюта и се получи сигнал от гражданин, де-факто с неработещ приют няма кой да обслужи проблема, който е настъпил на улицата или в частност в града. Като цяло, ние това, което предприехме както на Комисия Обществен ред и сигурност, така и в Общинския съвет, е една цялостна програма по решаването на проблема. Като цяло, проблема за безстопанствените животни е законодателен и твърде либерален от към свободата и неангажираността на държавата и администрациите за решаването му. В други държави евтаназията е разрешена, докато в България това нещо така или иначе законодателно не е разрешено. Затова идеята е, че трябва да се справяме с настоящото законодателство на Република България. Ние предприехме едни действия, които решават не следствието, а първопричината за появяването на безстопанствени кучета на улицата. Това са домашните животни. Необходимо е да има контрол върху домашните животни, за да може, когато има, те бъдат контролирани и бъдат в регистър и има санкции за хората, които изоставят своите животни и неправомерно отглеждат повече на брой животни, размножават ги, такива сигнали имаме доста от природозащитниците. Там трябва да се наблегне в източника на безстопанствени животни на улицата. Защото към момента се навсякъде в цяла България се решават следствията, което никога няма да доведе до резултат. Защото от домашните любимци постоянно ще идват нови и нови бройки, които няма как, която и да е администрация, да се справи с този проблем. Необходимо е да има голям контрол върху домашните любимци. Места за разходки за домашни любимци вече се изградиха няколко, продължават да се изграждат. Необходимо е тези собственици на домашни животни да си знаят своите права, но да изпазват и своите задължения към другите граждани на Варна, защото облика на града, цялостния облик на града по обществения ред се дава от реда, който е във Варна. Господин Темелков, вашата честна позиция каква е? Вие присъединявате ли се към крайните становища на природозащитниците за нивото на Каменарския приют? Доколкото съм имал възможността в цяла България да проверя приютите, нивото и хигиената в другите приюти, приюта в Каменар е на едно задоволително ниво към момента, но нарушенията, ако има такива и бъде констатирано, е необходимо да бъдат час по-скоро отстранени и виновните за това хора да бъдат наказани. Въпросът е, че без да има хора, които доказано виновни, няма как ние да предприемем някакви действия във връзка с решаването на проблема. Другото нещо, което искам да отбележа, е, че приюта е с 200 места.
дали ще бъде изцяло затворен, той няма да реши проблема на Варна с безстопанствените животни. Истината е, че безстопанствените животни първо трябва да има законодателни промени и в последствие в гражданите на Варна да има една отговорност във всички собственици на домашни любимци за тяхната, тъй като един домашен любимец не е като закупуването на една кола. Закупуването на един домашен любимец е отговорност през целия му живот. Така или иначе той има възможности да бъде размножен и оттам проблема става на всички варненци. Да, имаше ли траен и задълбочен ефект от електронния регистър? Хората регистрират ли си животните, отнасят ли се адекватно към тази форма за комуникация с администрацията? Към момента гражданите са съвестни и извършват своята регистрация в електронния регистър. И това допринася и за тяхното облекчаване, тъй като един път включени в електронния регистър, те прекратяват ежегодишното ходене до администрацията, разправиите, подаването на документи. И това е една първа стъпка към електронното правителство, така или иначе, защото това е начина за работа в България. Не може както се казва тривиално, в 21 век да разкарваме хора до администрации, до една администрация, до агенцията по приходите, при условие, че задължението на собственика на домашен любимец е да го регистрира веднъж и годишно да си заплаща своята такса, ако не подлежи на освобождаване. Животни има регистрирани? Към момента има 1500 регистрирани животни, което е добър знак, тъй като и проверките бяха така започнали доста. И в момента, в летния сезон, проверки ще бъдат правени, за да може, където има проблемни места с разходки на домашни любимци и има недоволство от гражданите, да бъдат решени с изграждането на площадки за разходки на домашни любимци, както и по контрола на популацията на домашни животни във Варна. А къде в цялата тая динамика в Варна, скачаме от събитие на събитие, от сесия на сесия, решения, смени, рокади, къде остана идеята за изграждане на временни депа за безстопанствени животни? Всяко нещо е свързано с средства. Не може в момент на криза да се отпускат средства за нещо, което към момента не е от жизнена необходимост на града, но не е от маловажните неща. Така че трябва да бъдат съобразени доста от нещата. Това подпомага електронния регистър. Средствата, които биват събирани от гражданите във връзка с тяхната такса, която те заплащат в размер на 24 лева на годишно, ще бъде точно насочена към тези места. Защото те, разхождайки своите домашни любимци, да не бъдат притеснявани от безстопанствени животни. Таксата се плаща, освен в случаите, ако домашното животно не е водач, кучеводач или не е преминал през кастриране. Нали? Така има определени условия, които могат да освободят хората от тези такси. Най-важното условие, което освобождава от такса, е неговото кастриране. Тъй като, изхождайки се от там, че едно животно кастрирайки се, то не може да увеличи своята популация и това се прави с цел да бъдат стимулирани гражданите да имат домашен любимец, който да е кастриран и да бъде освободен от такса, като това нещо, дори и изтървано това животно на улицата, няма да увеличи популацията. Господин Темелков, имаше един добър момент, който се съотнасяше към вашата комисия и то е безстопанствени животни нападат протестиращите в палатковия лагер. Сега, тия палатки пред общината, айде безстопанствените животни пред общината, тя ги обсъдихме. Тези палатки пред сградата на администрацията, имаха ли някаква допирна точка към работата на вашата комисия? В Комисия обществен ред и сигурност и като цяло в работа винаги сме залагали на реда. Един град без ред, той за мен няма как да съществува и да бъдем всички доволни. Необходимо е да се повиши контрола в града. Това тук визирам както отношението на паркиращите, така и повишаване на санкциите на злоупотребяващите с липсата на контрол в града. Това са лепени на плакати на всевъзможни места.
изхвърляне на битови отпадъци, на съставянето на микросметища, така наречени. Не може, когато искаме да живеем в хубав град, да не спазваме условията и реда на този град. За мен най-важното, и като комисия сме го подкрепили, да повишим контрола в града. Всеки би бил доволен в този аспект, защото когато има ред, всеки от гражданите, разхождайки се свободно, ще си знае своите права, но трябва да спазва и задълженията на града. Да има ред, но остава ли време и енергия за наредбата за опазване на обществения ред, да се прецизира, да се погледне, да се вкарат нови текстове от всички тези промени и рокади? Винаги сме били отворени, както и в момента разговаряме с природозащитните организации, тъй като те имат няколко забележки относно самата наредба, но това е нещо, което подлежи на промяна. Преди, когато е съставена наредбата, се е имало нещо друго предвид, от тогава законодателството се е изменило. Това трябва да бъде съобразено и с наредбата. Въпросът е, че наредбата е нормативен, под законов нормативен акт. Той трябва да бъде съобразен както с закона, така и с изменението на отношението на домашните любимци, увеличаването на популацията, защото не може да имаме, да искаме да има ред, без да налагаме някакви санкции. Нито в Европа, нито в която и държава, които даваме за пример, не са постигнали по друг начин без съставянето на актове, на констативни протоколи и налагането на глоби. Това е начинът, по който може да се променят нещата и ние да добием едно самосъзнание, да спазваме обществения ред и да работим в една добра среда и да се чувстваме добре. Въпросният текст от наредбата, който всъщност беше най-спорен и срещу който имаше доста протести, писмени коментари за забраната за хранене на безстопанствени животни на обществени места, даде ли своето отражение? Промениха ли се поне малко нещата и поне по централните улици? Във връзка с последните събития, може би това е едно от маловажните неща, които така или иначе се случват, но истината е, че получихме доста сигнали от граждани, които наистина одобряват промените в наредбата, тъй като те вече имат основание да смятат, че се чувстват защитени. Защото когато бъде нахранено, изхвърлено или се създаде такова микросметище, защото се изхвърлят хранителни отпадъци на определена територия, никъде не може да се подаде сигнал, но в момента с наредбата, която ние променихме, има възможност тези нерегламентирани хранения и така, които затрудняват, особено в туристическия сезон, хората и неприятната миризма, която се получава на определени места, да бъде прекратена практиката. Час по-скоро трябва да се вземат адекватни мерки по намаляване на популацията. Важно е природозащитните организации, като дават предложение какво трябва да се премахне, необходимо е да се каже и какво трябва да се направи и с какво те могат да помогнат във връзка с намаляване на популацията, увеличаване на осиновяванията, защото не само ангажимент е на общината, ангажимент е и на всички граждани, защото тези животни се появили от някъде. Природозащитните организации, някои от тях така доста сериозно поели ангажимент да работят в тази връзка, е необходимо да поемат и ангажимент по решаване на този проблем, а не констатиране на проблемите на града, които всички виждаме така или иначе. Политическите сили спазват ли изискванията на наредбите за определени места за лепене на афиши? В всички политически сили, естествено, няма как да се контролира 100% разлепянето на афиши. Необходимо е да се съставят повече места за разлепването на такива афиши, но не плакатната война ще доведе до печелившия ход на дадена политическа сила. Истината е, че спазването на обществения ред ще доведе до повече полезни ходове на политическата партия, която прави кампания, която не е в ущърб на гражданите и не тразни така, защото един плакат залепен на блока, който е скоро саниран, би подразнил абсолютно всички живущи. И вместо реклама би се получило антиреклама на политическата сила. Те по наредба са длъжни разлепещите да си премахнат и рекламните материали.
Първо, това е задължение на политическата партия да бъде премахнато. Другото, което има определени места за тази цел, издадени от районните кметове места, където имат възможност политическите сили да разлепват своите агитационни материали. И не на последно място е санкцията, която се предвижда за неспазването на наредбата за обществения ред. Имате ли сигнали, постъпили в комисията във връзка с бездомни хора, които притесняват живеещи по райони или ползващи офиси? Имаше такива доста сигнали преди около 5-6 месеца. Сега как стоят нещата? Във връзка с летния сезон бяхме предприели доста мерки, даже и промени в наредбата относно граждани, притесняващи, просещи и притесняващи гражданите и гости на града. В тази връзка, след направени проверки със съдействието на Министерството на вътрешните работи, както и от създаването на общинска полиция, надявам се реда в града да бъде по-добър и да има, пак казвам, възможност всеки гражданин да се чувства добре и максимално защитен. Но това е отговорност не само на общината, това е отговорност и на всеки жител и гост на града, защото спазвайки своите задължения, той ще се чувства много по-добре и няма да се притеснява от това, примерно спрял неправилно, създавайки затруднения на всички преминаващи и от което няма кой да остане доволен, освен парите, които се дават за инфраструктура в града и проблемите след това, които възникват. Добре, господин Темелков, благодаря ви за гостуването, успехи във вашата работа. С това се разделяме, както разбрахте, след днешното 17-то заседание на местния парламент. Доцент Бозов е сменен с друг временно изпълняващ длъжността кмет, архитект Димитър Николов, до изборите, които се очаква да бъдат насрочени за 30 юни. Когато ще изберем и кмет на града, който обаче ще е такъв до 2015, когато са и редовните местни избори. С това се разделяме. На 15 май може би ще има отново сесия. Имаше доста предложения днес отново от гражданите, от всички, които присъстваха и на които им се дава възможността да се изкажат свободно и да изразят това, което мислят по време на заседание, наравно с съветниците, благодарение на промените в правилника на местния парламент, за които мислят, че са уникални за страната. Чудесно, ако и вие имате какво да кажете, 15 май е денят, тогава се очаква да бъде насрочено 18-то заседание. Довиждане, до следващата ни среща.